Здравейте, добре дошли в нашото студио. Поканили сме Радио All Music. Здравейте! Здравейте! Днес сме се събрали да обсъдим убийството в Петрохан и Околчица. Да обобщим. На 1 срещу 2 февруари човекът, който ги намира първите трима в хижата, е Деян Мексиканец, техен приятел. Тримата, които намира в хижата, са Дечо Василев, Ивайло Иванов и Пламен Статев. Той ги намира обгорели, застреляни и звъни на 112 и пристигат ДАНС, МВР и другите органи. Какво се случи онази нощ според вас? В хижата знам, че тези тримата, които са били там, нали, не знам сега какви са този Калушев или какъв е, казват, че може и той нещо да е направил, а пък и този министър, който е бил, какъв беше, не го помня. Той е бил ходил няколко пъти там и казва, че е дал 70-80 хиляди за някакви си трактори, такива, дето да обследват гората, което малко ми се струва непознато. Както казват, става въпрос за поредица от смъртни случаи, обвързани с неформална група. Според мен нещо такова се е случило. Те казват, че е имало частично опожарена част на хижа, Петрохан. След това някакви там са имали някакви още трима човека, които са били там. След това имало някакви непълнолетни, които нали, са ги използвали. Ма дали е точно така, не може да се каже. В хижата има кадри от камерите, които се показват. Показват се как се сбогуват, смеят се и се шегуват и казват за мен е чест, шефска чест. Прегръщат се, кучето щастливо, радостно се играе пред тях. Тогава някакви кадри излезнаха на на снимките там, където ги показаха в видеото. Кемпера и има един дъпли, какво там трупче какво беше. Тук нещо ставаше въпрос, всички имаха, всички разследваха, че това са кадри, които са такива преработени кадри. Другото, което е, дават кадрите как са запалили, те самите сте завалили хижата, заедно с кучетата. Дават, но и това е много противопоказно, защото според мен е имало някой вътре в хижата. Вътре е имало някой в хижата, те отиват, проверяват какво е станало, застрелват ги, според мен застрелват ги и вече правят пожара там да не се личи, и защото са намерени с простреляни в главите. Да. Горели, заедно с три кучета, ли не знам с какви кучета. Едно куче видях аз, но имало мали повече кучета, не знам. Но според мен тук в хижата е имал човек, който ги е застрелял на място, после ги е запалил. Това е моята логика. Така. Може би това да е. Те казват, че записите, както вие казахте, са съхранителните камери, на трима мъже обаче са засечени, няма засичане на други хора, нали? Няма присъствие на лица по време на фаталния изстрел, така че никой не може да докаже какво се е случило. И всеки може да каже много неща. Според тебе, викаш, имало ли е външна намеса при пожара в хижата? Според мен може да имало външна намеса, но може и да не, защото това е било с огнестрелни оръжия, казват. Някои казват, че тази майката, която беше в интервю на Нова телевизия или BTV, не знам, няма значение, тя казва, че тези хора не са имали такива огнестрелни оръжия и не са имали такива неща. Нали? Сега кой лъжи и кой казва истината, не се знае. Защото тя не беше разстроена чак толкова и така да си дадеш детето там да ти го водят някъде по морета и така нататък, това е, не знам, някаква безотговорност за мен. Точно така е. Те самите, родителите, според мен са виновни. Не може ти да си оставиш децата на някакъв си непознат да ги обучава и да ги учи. Точно така, някаква агенция за контрол за защитените територии имало нещо такова, но тя ги оставила на тях. Сега тук ще има въпроси. Не се знаело какво се е случило. Как няма да знаеш? Нали, трябва да държиш връзка с тях. Да, бяха поканили майката на едно от момчетата,
която била завела сина си при Калушев и според нея е нормално това нещо да заведеш сина си при непознат. Не знам, аз знам, че Калушев е бил в Мексико. Нали, Така, той е бил в Мексико, също така и обикалял из всякъде. Да, личността на Калушев получил се за неговите връзки и миналото в чужбина, че смъртта на 15-годишно момче повдигна въпроси. Значи той хем ти е тримата, хем пък и момчето, което е било убито, нали, това на 15, нямало никакви пълнолетие. Не може и да е било, както казват, и нали, с връзка с пак, какво беше посегателство към малолетни. Да, точно така. Значи, Да, какви, да. ли не, какви ли не неща разбрахме, Да. че са били, че е бил педофил, Да. че са се съвкуплявали. Тук гледам в TikTok една гледачка уж говори с душите. Да, Те да. сами са се самоубили, те са се съвкуплявали. Такива някакви Да, си... нещо такова, да. Тази случка просто не може да бъде още разгадана от кой, и затова молят от чужбина, нали, от Европол и другите да разследват. Така. Втората случка, която е с кемпера, значи на връх Околчица заминават тримата. Ивайло Калушев, Александър Макулев на 15 години и Николай Златков на 22 години. Да. Така, в кемпера са били тримата. Обаче тук е много странно, защото в кемпера, на кемпера, когато минава камерата, следва, че има полиция и още няколко коли, които следват кемпера. Това е много... Да, така че МВР работят по няколко хипотези, нали, ама колко е верно, после казват, че те не са били там. Тези, които бяха от СДВР, не са били там. Тези с качулките, където са, че им забравят името. Да. Те също не били участвали, а после прокуратурата казва, че имало извадки. Първо няма ли извадки, после има ли. Как се случват тия работи? Значи са били там. Така, тези момчета са били открити в кемпера в връх Околчица. На връх Околчица са били. Да. Което много странно как са се застреляли. Един е уж... Имало версия на двойно убийство. Нали, първо тия тримата, където нали, го убиват и след това може би момчето, което е непълнолетното и затова се водело като двойно убийство. Истините са произведени вътре в кемпера, казват, че е било. Ама колко е верно, не се знае. Значи, какво да кажем за Лама Калушев? За този човек, според мен, не знам, по погледа му, така характера му, когато гледам видеа с него, не ми изглежда някой психопат и нещо такова. Нали, будизма, аз не смятам, че това будизма може да ги подкара на такова нещо, но не знам. Повечето хора, ето както е Дони, нали, той е певец, той също нали, някакви такива има разни йоги и така нататък. Това също е будизма, но не знаете, че той е убиец и така нататък. Просто нещо друго е свързано с това. Значи, когато разпитаха бащата на Александър Макулев, този човек ми изглеждаше много странен на мен и на повечето хора, доколкото виждам, нали, така по ютубите и другите социални мрежи. Просто този човек, според мен, крие нещо. Да, има нещо, което е в някаква група или участва в нещо, не се знае. Значи, какво е станало? Според мен е така. Значи, този Ивайло Калушев, те са намерили, според мен, някакво злато. Защото там е бъкащо с района с злато. Римско злато, което са намерили. Дали е римско, дали е българско, не знам. Намерили са нещо, защото под хижата никой не каза, че под хижата имало тунел. А къде е водил този тунел? Не знам. Имаха някакви резултати от балистични и медицински експертизи, ама дали е верно, следи от барута, прокуратурата потвърди, че по ръцете на 5 от жертвите са открити следи от барут, което подкрепя версиите за самоубийство. Един че те са ги убили, нали? Да. Не било нещо отдушване или така нататък, или нещо, както казват, че този 15 годишния може да е бил изнасилен и така нататък. Да. Това малко не е верно.
Да, били са открили семена течност в тях. Това вече не мога да кажа нищо за това. Другото, което е, според мен са открили злато, или са ги накарали да се самоубият, или са си ги те убили. Има човек... По-скоро е лично, междуличностно нещо имало. Да, точно така. Цялата мъжа са починали от 300 дни в главата, произведени от УПО в Кемпена, къде околчето се счита, че лидерът Ивайло Полушев е застрелял на момчето и другия мъж, Николай Златков, там, както казахте, след което се е самоубил. Оръжията намерени са общо 2 пистолета и една пушка, като се проверява дали са законно притежавани. Шокиращи разкрития за групата, разследването разкрива структура с характеристични затворености на общността. Секта, някаква секта, както вие казахте, нали, че може да има будизъм и така нататък. Сексуални посегателства, свидетелски показания сочат за извършвани сексуални контакти. Те казват, че може да има някакви сексуални контакти, а пък преди това казват, че може да уби. Кое е вярното? Как мислите? Не знам. Според мен тук играе ролята политиците, играят ролята киберсигурност, ДАНС най-вече знаят всичко според мен. Да. Мислите ли, че политиците. Нещо с родителите, които са плащали? Тези родители, не знам, тези родители са много странни. При погледа на бащата на момчето, аз просто изпаднах в шок. Все едно той знаеше нещо, той нещо, все едно криеше нещо, знаеше. Те са превеждани пари. Обучението, което е било за децата, са превеждани на различни физически лица, за да се избегне засичане от властите. Значи имало нещо са се прикривали. Точно така. Значи Ивайло Калушев, доколкото разбрахме, е изгонен от Мексико заради наркотици. Точно така, да. В Мексико там е по-бъгано с наркотици. Точно така. И нещо е изгонен от Мексико оттам. А те са такива гмуркачи, които се гмуркат в пещери. Даже има клипче, което показват как се вмуркат в пещерите. Просто те може би са намерили нещо, което не трябва да го намират и затова е станало това нещо, според мен. Дали тези 70-80 хиляди, където е този министър Май Дечев беше, както го споменаха там в парламента, има нещо общо. Със сигурност има, защото тия 70-80 хиляди не ги е взел нещо от своя джоб, той ги е взел от нашите джобове, от накоплатците. Точно така. Може те да имат нещо с връзка. Да. А тук става въпрос, че Деян Мексиканеца ги намира и това момче е изчезвало, ще си заминал за Мексико. Според мен не е си заминал за Мексико, според мен е заминал при тези момчета. Може и така да е, да. Но няма никой да го знае това нещо. Тази загадка е много... Не знам дали ще се разгадае тук в България, но... Не знам, казват, че имало много детски лагери, които са били там свързани с това нещо. Бях са на свидетели също, бягали, нали... Бяха обвинени... Да напуснал и страната, нали? Той може да е напуснал Деян Илиев някакъв си там, който го споменава, че е бил свързан, може да е напуснал страната и знаеш кога ще го хванете, ако отишъл в Дубай. Никога. Много странно и кмета Терзиев, кмета на София, и той ги е снабдявал, нали, с неща им, той им давал пари. Да, той беше, нещо такова, някой от тези, политици. Точно така, но то си играят си на мафията и политици си играят с това нещо, имат връзка с това нещо. Ще видим по-натам какво ще се случи с нещата, с убийството, да видим. Да, ще казват, че Калушев преди много години преди това, те явно са го следяли. През 2006 или там, не знам точно къде, някъде е живял някакъв друг град тук в България, имал си собствена къща, нещо такова, нали? Сега имал тук къща, където е там нагоре по Петрохан, нали, едно село. Българин май. Това дава на някакви си хора чужденци, обаче тези чужденци, както се случва случая, те също изчезват. Това дали мислите, че е свързано с тях също?
Като нищо, доколкото го гледахме кадрите, бяха го заснимали как отиват в тази къща и комшиите там казват, че тази къща става нещо в тази къща. Но какво става, не знам. Имало някакво движение и после вече изчезват и няма никой. Да, точно така. В тази къща. Общо взето това е, което искахме да разучим. Според мен... София, те казват, чакайте да ви кажа още, че София експертизите в ГДБОП, нали, са успели да възстановят част от изплитата комуникация телефона на Калушев. Явно те нещо намират там, нали, намерени са съобщения, скриптирано положение, изпратени до петимата мъже в деня преди смъртта. В тях се говори за преминаване в следващия етап и освобождаване от физическа тежест. Връзката с момчето на следващите са открили доказателства, че 15-годишният Александър е искал да напусне групата седмица по-рано. Това вероятно е провокирало решението на Калушев да премине към крайни действия, за да не бъде разкрит, явно да ги убие. Какво се случва в България днес? Проверките в училищата, Министерството на образованието започват масирани проверки, за да видят, нали, да няма някакви били жертви и така нататък. НАП и ДАНС за планирани сметките на тези свързани фирми и така нататък. Те ги вече почват да ги разследват, както беше и какво беше в Дубай Бошков. По този начин това ще се странното е, че е имало преди това още случаи в Петрохан, в този район. Имало още случаи, които не са се били нали, разследвали като хората. Точно така, да. Това е най-голямото, как да кажем... Това е мистерията като Twin Peaks. Така го наричат мистерията на Добава като Twin Peaks. Да. Някой казва, че от autopsiите, които са направили на хората, на Ивайло Калушев, разкриха налично на специфично успокоително хипотично вещество, да са наркотици някакви, да са взимали така нататък. Криминалистите предполагат, че той е приел субстанция, за да потисне инстинкта си за самосъхранение ни поради колебание. Лъжата потвърдена е, че Калушев е притежавал законно голям арсенал от 8 ловни пушки и пистолети даже. Представете си, което повдигна въпроса как човек е с подобен профил е преминал успешно психологическия тест. Нали се сеща толкова психически, няма как да вземе тия лъжи. Точно така е. Да, реакцията на близки фини обществото на трагедията ги е потресла, нали? Съмнение в официалната версия. Близо 21% от хората не вярват, че версиите са самоубийство. И какво ще изнасилване ли, така нататък, няма как да е, защото, нали, както и да е, нали, то ще има някакви експертизи, то ще се вижда, нали, в аутопсии и така нататък. Според мен имам доста неща, които се прикриват и няма и да ги кажат, няма и да разберем. Няма и да разбереме хората, но според мен си има чадър на това нещо, прикрива ги. Сигурно си политиците участват, но няма да си признаят и така и нататък и ДАНС може да участва. Те също прикриват много неща, както винаги са го правили. Те също прикриват много неща, защото те са били, първите, които са отишли, са били ДАНС. Така че, който ще да ми говори, те имат пръст в тази работа. Да, те казват, че Калушев е бил високомерен, авторитетен лидер с мексикански произход. Той е живял там в Мексико, естествено. Той е вече добил някаква сила, виждал е какво се случва там. Те са повечето такива с наркотици, не знам какво се занимават мексиканците. Да. Но той е използвал смесец от източни философии, будизъм. То какво ли не излезна за Калушев? Изолира последователите си. Той е живял почти сам. Той не е искал да живее с много хора. Един-двама около него, ако е имало, колко да му помагат и това е било. Казва, че ако нещо е бил направено там момче, бил е удрян, но преди смъртта си е починал последен в кемпера, което затвърждава версията за убийство, а не за изнасилване. Няма колко е вярно, никой не може да каже. Да, и много странно как са го намерили, много странно как са го намерили. Дори колкото и майките да отричат, те са знали със сигурност на кого ги дават, може би, може да не са знаели.
И в последствие вече те разбират, но аз не видях някаква трогателност в майката. Точно. Не видях нищо да има нещо, което да се разстройва, което за мен това не е окей. Да. Защото защо са им давали пари на тази агенция, там да ги учат и така нататък, ти значи си знаел нещо, за да си оставиш така детето без надзор. Това не е никак окей. Да. Айде, примерно, както се казва, нали, знам, че там имаше някакво около, нали, Петрохан там пътя, нали, някъде като се завиваше. И преди това селото, то е най-голямото дълго село ли се водеше, има комуна. Такава комуна знам, че има. И знам, че може би да имало нещо общо и с комуната, и с всичките тези убийства и така нататък. И с 15 годишното момче и други случаи. Аз много странно ми стана бащата. Бащата ми много странен стана. Ами мен майката, аз едната майка, не знам сега дали са свързани с бащата, майката и бащата, но майката, когато беше на интервю, тя просто говореше и нямаше нито да плаче, нито да се разстроива. Беше една такава спреше и строго така, нали, се едно, че ни пука изобщо. Да, странни хора са това. Ами, щом се създадат децата на такива хора, значи явно, как да кажа, ни пука изобщо. Да. А пък и децата все пак на 15-16 тогава са най-податливи на наркотици, на оръжия и на всякакви други неща. Така е. То от малки. Децата са си виновни, не само родителите. Точно така. Ами какво се случва, ще научиме, може би, по-натам или може би няма да научиме. Вие как мислите? Ако нещо научиме, ние пак ще дадем тук подкаст и ще разкажем на хората. Точно така, ще събираме информация и ще доразкажем на хората. Точно така, да. Защото е важно, все пак този случай, да, нали, във времето ще се потули, но ще има някакви информации, нали, ще казват и ние ще следиме все пак. Да. Ами благодаря ви, че бяхте наш гост в нашото студио. Няма какво. Следващия път пак ще се съберем и ще обявим за какво ще бъде. Да. Добре, хубав ден ви пожелавам. Мерси на вас. А вие не спирайте да гледате и да слушате нашите подкасти, нашите видеа, защото ще бъде още по-интересно.